Здравейте, приятели! В момента е рано сутринта. Тук съм до вектората да направим едно замерване на акумулатора, както видяхте от предното видео. ABS свети от време на време. Да видим дали диналото зарежда. Ако сте гледали предното видео, знаете за какво става въпрос. Днеска, понеже колата се продава в момента и днеска може да дойдат някои хора да я гледат и естествено решили да проверят тая работа, нали, от къде се получава, защото има едно прекъсване в високите обороти. Ако се вдигнат оборотите на колата, се получава едно прекъсване и мисля, че от нисък ток, защото кабелите са сменяни, свещите са сменяни, капачката, дистрибуторната е сменена, палеца е сменена, всичко по запалителната система. Като цяло почти всичко е сменено, така че мисля, че проблема е или от акумулатора, или от динамото. И останете с мен, за да проверим. Така, сега капака вече е вдигнат. Първо искам да ви покажа мултиметъра, или мултицета, както е грешно всъщност да му се казва, но искам да ви покажа. Минусовия кабел е черния, плюсовия е червения. Минусовия кабел винаги се слага на ком, а червения се слага на волтон и милиампер, за да измерва правилно уреда. Съответно, сега колата е сгасена, ще го поставим на 20 волта. Ето. В момента измерва до 20 волта. Сега ще видим какъв ток дава на изгасена кола, без да е палена от скоро време. Сега съответно, за да проверим дали всичко е наред с мултиметъра първо, трябва да кръстосаме двата кабела, за да видим дали ще даде промяна в стойностите, да видим дали всичко е наред там. Всъщност, трябва да го дам на проверка на проводимостта. Е, сега вече трябва да промени стойностите. Да, всичко е наред с мултиметъра. Значи ако имам проблем, не е в мултиметъра, е в колата. Връщам на 20 волта. Така, в момента е на 20 волта. Готов да измерва до 20 волта. Съответно, ви знаете, че акумулаторите, или повечето от вас знаете, че са 12 волтове. Така че ако някой случайно излъжи и хвани двете клеми с двете ръце на акумулатора и почне да се тресе и иска да ме оплашат, да знае, че няма как да стане, защото 12 волта не са достатъчни за това. Сега, гледаме къде е плюса и минуса. Тук е минуса. Забождаме минусовия кабел. Тук е плюса. Слагаме плюса и виждаме сега какво показва. 12,2. Значи малко е по-нисък волтаж, отколкото трябва. В принцип на 13 и нещо трябва да е акумулатора. Да не кажа 14. Или айде да кажем по-лошо, че 14, докато запали. Като запали, обаче сега е 12,2, което значи, че не е много зареден. Смисъл дава по-ниско напрежение, отколкото трябва. Сега ще видим, като запалим колата, какво ще стане. Виждаме, че акумулатора не свети, т.е. няма добро зареждане. Това е ръчната. Значи, чуваме да видим сега какво става. Не знам дали чувате това като мене, обаче има едно свирене тук. Ето шайбата на динамото върти, обаче това свирене означава, че или четките, или лагерите са му заминали. Най-вероятно. Вижте как свири. Това не е ремъка, това е динамото. В принцип ремъка в пищия, ако е хлава, обаче това свирене е от динамото. Сега ще видим тока. Така, сега колата е на празен ход. На ниски обороти.
Хайде ще направим проверка. Добре. Свири обаче явно там са му лагерчетата. Ма защо вътре лампата ще свети? Явно има някакъв друг проблем. Сравнително добре е. Сега. Това пък го застопоря плюса. Така, ето го. Сега ще изфорсирам малко, лекичко така. Ей, пак падна плюса, чакайте само. Това е, защото ние закрепим плюса, затова пада числата. Ето я стойността. Добре, това е добре, че волтажа ни играе много. Но нямаме изключени консуматори. Подавам леко газ. Виж как не може да се спорсира, задава се. Много до 70 да скочи, ако се подаря повече газ. Има проблем, обаче явно вече нищо с инжекцията. Към сега да се успокои малко. Така. Сега съм включили консуматор. Фаровите, те какво ли консумират, ама я да видим. Ето, пада. Беше 14,3. Вижте как 19, 20, 21. Но не са много зле нещата. Щом прави 14 голтата стара 30 годишна кола, значи не са много зле нещата. Добре. Благодаря, че гледахте това видео. Чао.